Кристиан може да се щупи. Ти няма да го буташ. Ти ще го качаш ли в YouTube? Най-вероятно не. Защо? Защо пак да го качвам? Качвай го в YouTube, чуден. Ще им. Ти ще го качим в YouTube. Не ме интересува. На батин ли ти, али? Аз лично ще го пратя на Рей Уилям Джонсън. Честно. Румен къде ти? Брат, ти отделя разбираш. Ale ucide više očekujete li vama ne više pa tako Що ни е пахнута? Абе, Болана е при минут. То спрях. Да се разтоварим. Качаме го в YouTube.